Аз съм Алекс и това е Кардио Табата. Откакто се помня, тренирам някакъв спорт, но едва след раждането на дъщеря ми оцених колко много ми дава физическата активност. След бременността исках да вляза във форма възможно най-бързо. Затова използвах всяка една възможност да тренирам вкъщи. Създадох тази колекция, за да вдъхновя и вас да влезете във форма, отделяйки за това само по няколко минути на ден. Ще раздуваме различни многоставни упражнения с висока и ниска интензивност. И няма да ви лъжа, ще се поизпотим. Ще работим както за извайване на красива мускултура, така и за подобряване на сърдечно-съдовата система. А най-хубавото, че тренирайки по тази методика, метаболизмът ни се ускорява и след приключване на една такава тренировка, тялото продължава да гори калории часове след това. Ще редуваме различни многоставни упражнения с висока и ниска интензивност. И няма да ви лъжа, ще се поизпотим. Какво чакате? Да започваме!